Трябва ли да се увеличи здравната вноска за подобряване качеството на медицинските услуги? Анализ по темата ще направи председателят на Българския зъболекарски съюз, доктор Борислав Миланов. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Информационният повод да поставим темата по този начин е признанието на министър Андреева, че имала намерение да предложи по-висока ставка с процент или повече за осигуровките за здраве, за осигуряване на безплатно зъболечение на деца. Обсъждан ли е с вас подобен въпрос? В конкретиката, в която поставяте въпроса, такъв въпрос не е обсъждан между Български зъболекарски съюз и институциите, отговорни за това гражданите на Република България да имат възможност за достъпна, качествена, своевременна дентална помощ. Този въпрос сам по себе си е политическо решение, но каквото и да се предприеме по неговото решаване, трябва да се потърсят на първо място всички онези допълнителни механизми, които не са използвани за събираемост на здравноосигурителната вноска. На второ място ангажираността на държавата за социално слабите и безработните. Разбира се, и на трето място как се разходват средствата. Имате ли вие и вашите колеги идея по първия въпрос? Това как да се повиши събираемостта? Защото сега се говори, че огромен процент от осигурените всъщност не плащат за здравна такса. Ами, когато има нещо разписано в даден нормативен законов акт и публикуван в Държавен вестник, дали ни харесва или не, ние сме длъжни да се съобразяваме с него и да го изпълняваме, по-точно казано. Така че в крайна сметка трябва да се потърсят механизми, за да могат тези законови нормативни актове да бъдат изпълнявани. Въпрос на контрол. Въпрос на контрол. И ангажираност от страна на държавата, защото тя е тази, която в крайна сметка носи отговорността за това нещо. По отношение на изразходването на средствата и тези социални услуги, за които вие говорите, каква е ситуацията при вашия сектор, стоматологичните грижи? Държа да подчертая, че участвайки в преговори с Националната здравноосигурителна каса и следейки внимателно за изпълнението на договореностите, включително и в последния национален рамков договор 2013 година, ние винаги сме имали активна позиция по отношение това как се разходват средствата. И тя се изразява не само в това да следиме разходите за съответния месец, но и да участваме активно в контрола за механизма, за това как се изпълняват от нашите колеги, които имат индивидуални договори. Мисля, че не е необходимо много аргументи. Аз мога да предоставя на всеки, който желая, наши писма до управителя на Националната здравноосигурителна каса, с които ние търсиме винаги срещи и на които да уточниме съответните механизми за решаване на този въпрос. Какви са вашите предложения? Тук е добре да обясним за нашите зрители и слушатели, че вие всъщност сключихте национален рамков договор за тази година, за разлика от колегите ви от Лекарския съюз. Защо всъщност предприехте тази мярка? Доволни ли сте от условията, които бяха предложени? Първото, което искам да кажа, че със съжаление и мисля, че от тук дойде и неразбирането, което се появи в публичното пространство, е, че делът дентална помощ в съобразно целият бюджет на Националната здравноосигурителна каса през 2000-та година е бил 9%, а в момента за 2013 е 3,8%. 3,8%. Само 3,8%. 106 милиона ви е. 106 милиона и 500 хиляди лева е точната цифра, която е по национален рамков договор 2013. Това е едно голямо намаление. Така се получава. И второто, което е обезпокоително и което не е коректно, да не кажа честно към всички здравно осигурени граждани на Република България, е факта, че за възрастни над 18 години пакетът за дентална дейност през всичките тези години остава не е променен. Абсолютно. Да. Какво включва той, нека само тук? Той включва един преглед и две дейности, които са, бих казал, съвсем ограничени. Още повече, че за разлика от възможностите по дейностите за медицината, при нас абсолютно всичко е свързано с доплащане от страна на пациента. Дори и за прегледи на деца. И за прегледа.
И още нещо, което е важно, за разлика от колегите в извънболничната помощ, при нас заплащането е на резултативен принцип. Какво означава? Тоест на извършена дейност. Когато има извършена дейност, осъществен преглед или изваждане на зъб, за да ме разберат вашите зрители, затова използвам така подобни термини. Образна да. Тогава това нещо се удостоверява, контролира се и на базата на тази дейност се заплаща процента, който поема Националната здравна осигурителна каса. Средно, какъв процент от заболечението се поема касата? Касата в момента, мога да кажа, че в рамките на около 60% поема заплащането по пакета, който е за възрастни. Който е много скромен. Ами, дали е скромно или не, е въпрос на един доста дълъг разговор и на възможности, но категорично този пакет трябва да се разшири. Защото точно тези здравно осигурени граждани всеки месец заплащат своите здравно осигурителни вноски и не е коректно. И тук, за да избегна още едно неразбиране, искам да подчертая, че пакетът за деца до 18 години, за разлика от този при възрастните, дава добри възможности и по този показател спокойно мога да кажа, че сме на едни средни европейски нива. Но пак не е изцяло безплатно лечение. Не е изцяло безплатно. При нас нищо няма безплатно, за съжаление. Добре, пакета над 18 години, лечение и профилактика. Вашите предложения какви са? Вие много твърдо, поне такава е заявката, която давате, ще отстоявате тези свои идеи при договарянето за договора след следващата година, 2014. Този въпрос го поставям лично аз като председател на Български зъболекарски съюз в продължение на повече от 2 години. Крайно време е той да намери своето решение. Разбира се, ние сме готови да седнем, да обсъдим, да договорим възможностите, които има, свързани с финансирането на тази дейност, защото от една страна ние държиме да има допълнителна дейност, но тя трябва да е финансово обезпечена. Тези 3,5% са направо смешни. Какво е вашето предложение? Какъв да бъде обема? Обема е да се включва поне още една лечебна дейност, така че ако не е друго, то поне усмивката на българина чувствително да се подобри. Колко пари са ви нужни за това? За включване на една допълнителна лечебна дейност са необходими в порядъка между 30-35 милиона лева на годишна база. И става дума за включване леченията не на кариеса, т.е. не пломбичка, а лечение осложненията, т.е. сериозно лечение, което ще предотврати загубата на поне на един фронтален зъб. Имаше предложение за по-сериозно покриване от страна на касата на разходите за лечение на възрастните хора. Има ли шансове за пробив там? Бихте ли уточнили термина възрастни хора? Хората, да кажем, в пенсионна възраст. Така. Ето изключително голямото противоречие. Години наред, още със стартирането на дейността на Националната здравноосигурителна каса, ние бяхме първите, които заявихме категорично, че възрастните хора над 60 и повече години практически са лишени от в 2/3, хайде да бъда съвсем конкретен, са лишени от възможността да получат услуги за дентална дейност. Защо? Ами няма как на един пациент, който е тотално обеззъбен, да му извадиш един зъб. Или който няма... получава пенсия от... Да, това е другата страна на въпроса. Така че имаше едни предложения, които се обсъдиха, но по наши изчисления, за да могат да получат пенсионерите поне един комплект протези, и то в рамките на 5 години, са необходими бюджетът на Националната здравноосигурителна каса да се увеличи приблизително за дентална дейност с около 80 милиона лева. Нещо, което стряска всички, които се занимават с управление. Тоест, ако направим една груба сметка, този бюджет за възрастни хора, включително с една още процедура за хората над 18 годишна възраст, означава двойно увеличение на бюджета ви, около 200 милиона. Да, така е на практика. Така е на практика. Ако това се постигне, разбира се, ако има, подчертавам, финансов ресурс за това нещо, наистина тогава може спокойно да кажем, че сме направили една огромна крачка в това гражданите на Република България която, да получат адекватно лечение. Която, предполагам, ще бъде нищожна на фона на ситуацията в другите европейски страни. Каква е практиката там? Бихте ли дали пример? Другите европейски страни, там също има диференциация и тя отново е на базата на икономически и финансов просперитет, както на държавата, така и на самото население.
Но аз не бих коментирал най-добрите примери, като Германия, да речем, или скандинавските страни, защото ние сме далеч от това нещо. Но за да бъда съвсем коректен, ще кажа, че в никакъв случай не мога да приема България да бъде на последно место по този показател, а това е факт. Много са тревожни данните от статистиката. Всъщност какъв е зъбния статус на българина по последно? Трагичен. Трагичен. По данни на наш млад колега, който се хабилитира наскоро и се занимава с науката обществено здраве, 96,3% от гражданите на Република България имат поне един кариес в своята уста или неговите осложнения. А по данни на Националната здравноосигурителна каса за децата над 18 години, през 2010 година за деца говоря, са извадени 11 000 постоянни зъби, детски зъби, което е кошмар. Радостно е, че с... над 18 години, казах. Не, до 18 години. То е за децата. Изваждането на постоянен зъб е своеобразна инвалидизация. И този проблем няма как да бъде скрит или заврян някъде във ъгъла. Радостното е, че този брой извадени зъби намалява, но все пак по последни данни, мисля, че за 2011 година те бяха 9000. Една изключително стряскаща цифра. Това е много сериозен проблем при профилактиката. Естествено. Радостно е, че с активността на нас като специалисти в тази област, разбира се, тук трябва може би да спомена и програмата на Министерството на здравеопазването, която функционира от 2009 и трябва да завърши през 2014 година. Тя е профилактична програма. За децата. За децата става дума, и то за децата в между 5 и 8 годишна възраст. Дава своите резултати в това отношение. И искрено се надявам, че освен тази програма ще бъдат намерени и други механизми, които да спомогнат след години да бъдат отчетени по-добри резултати. Дано да е така, и ако трябва да обобщим отново, когато започнат преговорите за рамковия договор 2014 година, вие ще предложите своите искания, като идеята е бюджетът да бъде удвоен. Искания не, своите аргументи. Своите аргументи, които са достатъчно силни, както чухме и сега с нашите зрители и слушатели. Благодаря много за този разговор. Аз благодаря. Чухме коментара на Борислав Миланов за проблемите и тенденциите в сферата на стоматологичните услуги.